чувствайки се свободно. Халелуя! Извикай мощно на среща ти! Извикай мощно на това място, защото Бог е възкръснал от мъртвите. Нека само това, което Той направи на кръста. Той е единственият, който е пролял кръвта си за тебе да бъдеш ти спасен и благословен на това място. Празнувай на това място, защото е празник за тебе. Докато течеше хвалението си, представим какво става на небето! Исусе! Отдясно на него е всяко обесение! Отдясно на него е веселба! Отдясно на него няма място! Няма място за бариери, за прегради, за грях, за нещо, което не е свято! Бъдете святи, както аз съм свят, каза Господ! Бъдете святи! Бъдете святи, за да гледате името му на това място! Влезте в радостта му! Влезте в неговото присъствие! Влезте с ръкопляскане, с хвала, с всичко, което е! Издигай гласът си! Не се щади на това място! Не се щади! Извикай! Той е възкръсналия! Не! Може да ме направите луд! Може да ме направите всякакъв! Но знам в който съм повярвал! Знам за кого живея! Знам за кого диша! Животът ми е в Исус Христос! Благодаря ви за огромната ви любов на това място! За това, че ви приветствате с тази любов, която е Христовата любов във вас! Благодаря ви, че отново посрещате с добрите си прегръдки! Благодаря ви за тази любов, която позволихте на Бога да се движи чрез вас! Обичайте се, казва Словото! Обичайте се един друг! Не се мразете! Обичайте се! Това е, което Той направи! За тази любов, Той предаде себе си зарад нас. Предаде себе си малко ли това, което Той направи на кръста. Исусе! Не искам нищо друго да знам, освен Него разпнат. Не искам нищо друго да знам, освен Него разпнат. Благодаря Ти, Боже! Благодаря Ти, че възкръсна от мъртвите. Благодаря Ти, че изпрати Духът си на това място. Благодаря Ти за Твоето присъствие, Боже! Благодаря Ти, че Ти, Господи, че Ти ни благославяш, Боже! И Твоето Слово казва, Боже мой! Твоето Слово казва, Боже мой! Исусе! Слава! 10 глава на Римляни, 11 стих. Защото Писанието казва: никой, който вярва в Него, не ще се посрами! Не ще се посрами! Няма разлика между юдеин и грък, защото същия Господ на всички, богат към всички, които го призовават. Призовавайте Господа! Не се щадете! Не се срамете, защото днес, ако се срамувате, идва ден, когато Той ще се срамува от вас! Не дайте да позволите да не влезете в радостта му! Празнувайте докато е рано! Празнувайте докато е близо! Търсете го и ще го намерите! Лопайте! И ще ви се отвори! Благославяйте името му! Той е велик, Той е достоен! Той е достоен да приеме цялата хвала! Съборете всякакви прегради! Съборете всякакви религиозни действия! Съборете всяка крепост! Покорете се на Духа това, което Той иска! Не това, което човек иска! Казва, ще изля Духа си на всяка това! Защо? Ще бъдете свидетели за мене! Как ще бъдем свидетел? Кого да покажа в себе си? Какъв дух е позволил да дойде в мене? Какъв дух на омраза? Не! Духът на любовта! Духът, който обича! Чрез тази любов пролява кръвта си, за да бъдеш ти спасен, за да бъдеш ти благословен. Не се щади! Извикай мощно, казва! Извикай мощно! Извикай, защото Той е победил! Ограбил е Сатана на кръста! Ограбил е цялото му царство! Ограбил всичко! Той е победителя! Всевишния, всемогъщия! Няма друг освен Него, казва Слово! Няма друг освен Него! Няма друг освен Него! Няма друг освен Него! Няма друг, Боже мой! Няма друг! Издигам Те на това място и Ти благодаря, Боже! Издигам Те на това място и Ти благодаря за Твоето присъствие! Издигам Те, Боже, Ти благодаря за огънят Ти на святия Ти Дух, Боже! Затова Ви казвам, бъдете свидетели до краищата на земята! Днес е Твоето време да излезеш навън и да бъдеш свидетел. Не да останете едни и същи в църквата, а хората, казва Словото, хората не умират от нямане знание навън. И това, което Бог иска да направи. Хората се спасяват, да чуят за Него това, което Той направи. Само днес
ли ще го издигаме. Само днес е празникът, който Той направи. Само днес ли ще влезем в това празненство. Не всеки ден. Всеки ден е свят на Господа. Не тъжете, нито плачете, защото денят е свят на Господа. Свят е денят за Господа. Свят е денят, свят е денят, свят е денят, свят е денят, свят си Господи, свят си Исусе, свят си Боже мой, свят си. Алелуя. О, слава Исусе! О, благодариме Ти, Исус! Благодариме Ти, Боже, за Твоята кръв! Благодариме Ти за всяка една рана, Боже, която си приял на тялото Ти, Боже! Благодариме Ти за всичко, което си изтърпял, Боже мой! Всяка една хула, Боже мой! Всяка една псувня, Боже мой! Всяко едно плюване, Боже! За всяка една рана, Боже! Ние Ти благодарим днес, Боже! За това, което Ти направи на кръста, Боже! Благодарим Ти, че възкръсна, Боже, и изпрати Духа Ти. О, Твоето утешител, Господи. О, който ще ни утешава, който ще ни напътства във всяка една истина, Боже мой. Благодаря Ти за Духа Ти. Благодаря Ти за Духа Ти, да, сутрин, Боже. Халелуя, благодаря Ти. Благодаря Ти за огънят на святите Дух, Боже. Благославям всеки един на това място. Благославям всеки един на това място. Просто хора, това е времето ви, в което трябва да влезете в Неговото присъствие. Не се щадете. Не разсъждавайте това, което е станало. Не разсъждавайте какво е било. Не разсъждавайте, но влезте с нова сила, с нова помазание в присъствието му. С нова свежест, който излива нон-стоп от трона му. Нон-стоп от трона му. Ако чрез Моисей от кралята потече водата, колко повече днес чрез Духът, който е извор на живот, извор на води, извор на реки. Алелуя! Който е във вас, реките на живота извират и да виждат Него издигат във вас. Да бъдете свидетели, да показвате такъв какъвто е в реалност. О, няма да слезе Исус, няма да слезе от кръста, да отиде в твоя квартал с облечени светящи дрехи, с ореол на главата и да каже: аз съм умрял за вас, повярвайте в мен. Не! Ти си свидетел! Ти си свидетел! Покажи го такъв какъвто е в реалност! Покажи го такъв какъвто е! Покажи любовта му! Покажи милостта му! Покажи силата му! Покажи това, което е Той! Издигни името му! Алелуя! Благославям ви в името на Исус Христос! Благодаря ви за огромната ви любов! Имате много поздрав, искам да ви поздравя от името на Берея в бедния квартал, където отиваме. Те страшно много ви обичат. Искам да ви кажа, че става голяма промяна. Преди, когато влизахме в квартала, чудехме се как да отидем, кого да поканим, как да ги съберем. Искам да ви кажа, че сега, когато отиваме, само което правим е седиме. И виждаш как хората идват сами. Без да ги търсиш. Защо? Защото са видяли. Видяли са славата на Бога. Видяли са милостта на Бога. Видяли са любовта на Бога. Това е което Бог прави. Да привлича хора към спасение. Да привлича хора към спасение. Халелуя, бъдете благословени. Ще дам думата и на други. Имам много какво да ви разказвам. Имам много какво да говоря. Бъдете благословени. Търсете лицето му с цялото си сърце, с всичко, което е вътре във вас, докато е рано и докато е близо. Духът е вложен във вас, за да бъде изявен силата му, милостта му, любовта му. Всичко това да бъде за спасение на други. Не понеже ние сме се спасили. Халелуя, Боже, благодариме Ти, обаче хората ми навън, казва Словото, умират от няма незнание. Излез навън, не да седиш тук и да кажеш: Боже, благослови болните по болниците, войниците по казармите. Не знам, стани и отиди. Защо? Защото Бог като възкръсна Бог седна отясно. Седна, не дейте да го изпращате отново, да го издигате, да го дигнете от трона, да отиде Той да благославя хората. Отидете и благославите хората. Това, което е вложено в сърцата ви, правете го, докато е рано и докато е близо. Нека Бог да ви благослови. Амин. Амин.